според мен, без да ти вкарваме думи в устата, единственото, което може да направиш е да благодариш на твоите играчи. Все пак са тук на площадката, имаше такъв матч, защото други обстоятелства, други отбори можеше да ги няма. Не. Смятам, че играхме много слабо, независимо от това. Това са отделни неща. Значи човек, когато излезе на терена, трябва да играе. И аз стоя, че Лукова е по-добри отбор, и аз стоя, че втори път чудото няма стане лесно. Значи, за да се случи, трябва да надминеме себе си, те играят. Те бяха много мобилизирани, абсолютно оправдано. Играха много освободено. За мен ключа в матча е втория фал на Тор много рано, когато ние пак ще да загубим най-вероятно. Изпуснаме контрол, нека да държим да матча да имаме да го контролираме. И изключение на Тор, че доиграха много слабо. Това е Веско Симов, имаше ден. Той по принцип, аз го харесвам като играч, добър играч, надмина себе си. Това не мога да повтори никога. Иначе аз му го желал от сърце да може да играе винаги така, но добър процент в техната зала с тръба от тройката. Първото по време разликата беше 5 тройки. И беше толкова разликата на таблото. Значи ние знаем минуса, който е на... че не мога противодействие на Торо, като играят с Миович. И техния плюс, че вкарват тройки отвън. Много слаби Станката и Златин, без присъствие в матча. И оттам нататък Маркус, като не играе на ниво. Е, това е реалната разлика. Абсолютно заслужена победа на домакините, които гледайте, че първо за последната минута бяха озверели да ни бият и с основания. Аз не мога да се сърда, че съперникът е толкова мотивиран. Да сме живи и здрави. Ако всичко е наред, на купа да ще гледаме друг матч, убеден съм. Какво трябва да се случи, за да гледаме друг матч днес, на следващия матч между Лукал и Левски? Какво трябва да се случи, за да го гледаме да е по-различен? Какво трябва да се случи? Нещата да се оправят. Явно, че от психологическа гледна точка проблема е на лице и това е причината. Може би да играчи също да са обезверени. Може би това го има. Не мога да кажа. Смисъл. От гледна точка на баскетболна организация. Не, клубна организация. Естествено, да, и това казвам, че може би от психологическа гледна точка играчите са обезверени във връзка с проблемите. Надявам се, силно се надявам. Аз съм човек, който по принцип съм оптимист. Вярвам, че ще успеем да оцелеем и оттам нататък да покажем малко по-друго лице. Аз съм убеден, че Лукова е по-добри отбори, че победата, техната и нашата загуба е реална. Не искам да става по този начин. Но в момента нито имам право да говоря, нито имам право да се карам. Човек трябва да бъде взискателен, когато той е изпълнил всичко към играчите си. Аз се чувствам част от страна на ръководството, което не е на 100% изрядно. При това положение трябва да гълтаме сега жаби и това е.